Lidl, заслужава си, вече знаеш защо. Από αύριο στα Lidl θα βρείτε κουβέρτα 1,5x2 μέτρα μόνο 14 ευρώ για 99 λεπτά. Χριστουγεννιάτικη τριπλή φωτεινή αλυσίδα με αστέρια μόνο 9 ευρώ και 99 λεπτά. Απορριπαντικό ρούχων 5 κιλά μόνο 4 ευρώ και 99 λεπτά. Lidl. Πάντα φθηνά και ποιοτικά. Супер събота в Lidl. Само тази събота, 3 декември, купи мариновани вратни пържоли 600 грама само за 4,44 или сирене софрав саламура цял килограм само за 9,99. Lidl. Заслужава си. Шоколадови бомбони за 3,29 и тоалетна хартия фамилия за 5,69. Lidl – за търговия на дребно с най-добро съотношение между качество и... I have a juice. Today I'll be a drink. So he actually drank me, but it's my voice. And look, it's a juice. This is just meow, but it's real. Ти решаваш в какво да я превърнеш. Ние ти я предлагаме наистина изгодно. От петък кайма Стара планина за 2,99. Ти избираш с пяна или без. От петък бира Аргус за 66 стотинки. Вкусно и изгодно с Lidl. Заслужава се. Понеделник в Lidl ви очаква голямо гръцко празненство. Купи гръцки зехтин екстра върджин само за 9,99. Оригинална гръцка халва за 5,49. Или дзадзики само за 1,19. Lidl. Заслужава си. Lidl ceni jakość. Lidl. Mądry wybór. Najlepsze z Europy. Lidl. Mądry wybór. Na weekend. Lidl. Mądry wybór. Lidl. Co tydzień coś nowego. С Супер Пет в Lidl не избираш между цена и качество. Получаваш и двете. Ела от понеделник и вземи кърначе Стара планина за 2,89. Бял хляб с сусамена поръзка за 71 стотинки. Деликатесна шунка за 2,39. Кока-кола мултипак за 3,59. И белгийски бомбони с пълнеж за 4,99. Lidl. Заслужава си. Вече знаеш защо. Плодовете и зеленчуците в Lidl не избираш между качество и цена. Получаваш и двете. Вземи от четвъртък дини за 1,39 кг и български розови домати за 2,49. Lidl и Global Gap. Гаранция за качество.